които отиват на спортни прояви. Кметът на София Йорданка Фандъкова пък призова за по-високи глоби за футболните хулигани и увеличаване на часовете обществено полезен труд за провинилите се. Повече от 3000 билета за полуфинала ЦСКА Литекс от турнира за Купата на България бяха продадени ден преди матча. Срещата на ремонтирания стадион Българска армия е утре от 21 часа. Точно 347 дни след последния официален матч на Българска армия, ЦСКА се завърна в своя дом. Надпис, подобен на този на стадиона на Ливърпул Анфилд, посрещна червените футболисти за първата тренировка на отбора на армията от 4 месеца и половина насам. Тревното покритие вече е подготвено, а дупките по терена зачимени. За мен ще е по-специално да изведа отбора на ЦСКА на Българска армия. Това е само мечта за много треньори. За играчите също, някои не са играли тук. Мисля, че да усетят тази тръпка, тази атмосфера, която създава този стадион, ще бъде добре за тях. Група от 19 играчи води наставникът на Литекс Любослав Пенев за полуфинал.